Вижте, дами и господа, каква красота пие вода. Вижте каква красива руда. Тук ветрец. Но водно конче ми каза на телефона. Докато снимам петеролата. Колко е красива. Не е ранена. Не знам защо стои така неподвижно. Не е ранена. Ето така опитвам отпред да я снимам. Не е ранена, не. Просто стои неподвижно. Разтвори крилцата. Я да видим. Ихо. Отлетя. Ето къде е. Налешника. Кацнала е налешника на дървото налешника. Добре. Добре, пеперудата. Колко е красива. Хайде, лети. Лети си на воля. Чао.